И здравейте, пичове, аз съм Гошката 12 и добре дошли в моя канал. Днес в ново видео, днес няма да играем. Няма да продължим сега кариерата с Фулъм. Съжалявам за което, обаче имам проблем с играта. Просто когато вляза в FIFA-та и ми крашва някой, ако знае как се оправя този проблем, да ми пише, ще съм много благодарен. И също благодаря за 75 гледания имаше миналото видео, ако не се лъжа, сега може и повече да са. И 5 лайка, което го оценявам доста са за мен и много ви благодаря. Днес ще пробваме с WWE2K25 и започваме MyGM и мисля само с два бранда да играем. С кой да се избера обаче? С CM Punk може би. Мисля Никалис да изберем. SmackDown и класиката. Адам Пирс да е в Рао. Да започваме. Айде на хард за първи път ще пусна, защото не съм много добър на това нещо. Hall of Fame Trophies. Така го оставам. 4 милиона на макс пари да има. Класик, всичките искам да са... Право започваме с драфта. Оставете един палец нагоре, докато гледате. Надявам се този контент да ви е интересен на WWE 2K25 за 26, която ще излиза скоро. Тук е 26. Няма да правя тази грешка да се я приордвам, както направих с тази игра. Защото не бях много очарован така. Джелон Еванс. Не бях много очарован от тази игра, защото дава 160 лева за игра и просто не мисля, че заслужаваше. Да, виждате тези снимки. Между другото, не знаех, че тези хора, които съм изтеглил от Community Creations, ще са по този начин, както съм ги изтеглил. Странно ми е малко. Нека да разгледаме какви хора имаме тук. Джейкъб Фату. Доминик. Също с апдейтнат. Тези неща съм ги теглил. По принцип Фин Балър съм го изтеглил новия. Джимми Усо, както виждате. Артруд. С това, което беше на мейн евент, мисля, че Кофи Кингстън. О, не. И CM Punk. Окей. Да взема ли Ренди Ортън? Да. Ренди Ортън взех. Джоан Еванс. Ме кефи как съм го взел този от Community Creations. Пуснем една връждичка на бача, коя ще му ходи на Ренди. Може би ще взема Фин Балър и ще направя Ренди шампион. И след като го направим шампион, ще пусна Фин Балър да играе срещу него. Така, нека сега за жени да прегледаме какъв избор имаме. Найоми с по-странна снимка, които съм теглил. Кора Джейд с новия Джакара Джаксън също. От жените аз така не гледам, в смисъл гледам женски. Нали, когато играят жените ги гледам, но не са ми толкова интересни, затова чуя се кой да взема. Мисля да издигна някой
Жена, която така не успя да пробие. Именно Кора Джейд, която в момента даже не е в федерацията. Но ще я вземем, защото е огромен талант. И Джакара Джаксън също е огромен талант и не получи толкова изяви. Като че ли и сега е в TNT, ако TNA. Не знам точно как се произнася TNT. О, това просто много го обърках, но Кора Джейд срещу Джакара ми изглежда добра връждичка, ако мога да бъда честен. Челси Грин да вкараме в това число също. Да, тези трите биха направили хубав матч, защото са доста талантливи. Сега да погледнем малко по-надолу LA Knight, който този човек не получава почти нищо в федерацията. Просто доста го закопаха. Нека да помисля кой да взема, дали Брон Брейкър. Не съм голям фен на Брон Брейкър. Джейкъб Фату ще влезе обаче доста добре. Джейкъб Фату ще влезе доста добре. Оба Феми, да. Ето, Оба Феми и Джейкъб Фату. И ще направим Джейкъб Фату фейс. Нали да пуснем Джевон Еванс и Трик Уилямс? Може би като един отбор да ги направим тях двамата. Ще се подхождат като отбор. Да, първо взимам Джевон. и Трик Уилямс. Взимаме. Пат Макафи с някой талантлив, примерно да го вземем. Ето там за фъна просто да вземем Пат Макафи. Виждате тези отстрани вляво, ако ги виждате, не знам точно за какво са, но неговото е 0. С кой би се партнирал добре? С Нейтан Фрейзър, може би. Сега се чудя. Или кой видях Да, ето този Wild, ако го произнасям правилно. Но не, по-скоро Нейтан Фрейзър и Пат Макафи. Едва ли някой ще вземе Пат Макафи, де? Да, ето. Освен нас. Просто е ефтин и е просто за бройката да го вземем. Би било добре. Изглежда, че спестяваме доста, но като цяло искам първо да се направят так дивизията, която ще е Джевон Трик, Нейтан, Пат Макафи, но по-скоро ще направя Джевон Еванс, извинете ме, и Трик Уилямс хиловете, защото няма как да го направя хил фейс срещу фейс. И Фату ще го направя фейс, защото не искам фейс срещу фейс. Просто виждате тук, прямо Ренди е фейс, Бауър е хил, Кора Джейт е хил, Джакара е фейс. Добре, прямо да погледнем по-за момическата дивизия. Ще тръгна тук отдолу. Келани Джордан и Джейда. И двете са доста талантливи. Келани не я виждам просто като хил. Няма да й се получи, убеден съм. Но и Джейда не я виждам като фейс. Но прямо Лаш Легенд и Келани, ако пуснем в един так тим.
И така, както и казах сега, ще взема Lash Legend да се партнира с Келани. Камо ли, че Lash Legend е доста по-голяма такава от Келани. Все пак тя се партнира и с Ния Джакс, тези от които знаят. Знаете ли, взимам Джейда Паркър. И без това е талантливо момичето, в момента е в NXT, ако не се лъжа се завърна наскоро. Си ме допри. Това ще е добър такти между Максиме и Келани. И двамата са фейс. И двете, извинете ме. Добре, взимаме Максим. Реа Липли дали не би направила хубав матч срещу Джейда? Но по-скоро искам някой хил да взема. Найоми пък от кога е... Да, това не е апдейта, в който тя стана хил. Ная Джакс, не искам да рискувам да вземам човек като Ная Джакс. Тифани. Срещу Джейда Паркър. Биха направили хубав матч. И Скарлет би направила хубав матч с Джейда, но по-скоро взимам Тифани. Защото е и по-популярна от Джейда. Добре, ние имаме 15 човека за този момент. Мъжете са повече, така като гледам. Да, мъжете са повече. Но не знам, аз мисля, че съм... Или да взема повече претенденти за титлата. AJ Styles, например. AJ. AJ Styles. Шински не го искам. Гюнтър. LA Knight ще е добро попадение. Да, LA Knight по-скоро. Добре, сега... И да вкараме Джимми Юсо, примерно, защото искам да я вкарам, не знам дали е Юнайтед Сейс титлата или Интерконтинент. Да. Другата титла, IC титлата в Рао или в Смакдаун, къде не знам, но взимам Джимми Юсо. Джимми Юсо. Не обръщайте внимание на снимката му. И... Друг кой да взема? Аз нямам представа вече. Аз мисля това да са ни хората. Ще вземем някой друг, разбира се. Чат Гейбъл, примерно. Би влязъл добре. Да, Чат Гейбъл взимаме. И последно жена ще вземем в ростъра ни по-скоро. Или няколко, не знам, аз... Сега, че сме готови с ростъра ни. Ракел. Ракел Родригес. Срещу Джеда добре ще се представи според мен. Lash Legend. Дали няма да направи хубав матч срещу Ракел? Ще взема и Lash Legend.
Аз мисля, че съм готов, няма да взимам никой повече. Поне не виждам защо. Айде, Кармел Хейс взимаме. Така, готови сме. Стоп драфтинг. Мисля, че хубав отбор си направихме. Те и те са готови. Аз мисля, че съм доволен. Това е. Направихме добър пик. Добри пикове мисля, че направихме. Triple H. Няма търпение да започнем. Братлето фиксва с Бианка Белер. Добре. Да, правим Ренди шампион, както ви казах. Джоан Еванс и Трик Уилямс. United States читата. Ще я дам на Джимми Усо и ще я залагам всяка седмица, както така правеше Джон Сина. Айде ли на Ракел ще я дадем, ще й ходи тази титла. Отборните шампионки. Джакара и Келани си подхождат. И Кора Джейд слагаме to the moon. Добре, нека да си направим първото шоу. Сега, опенър. Джимми Усо си залага титлата. Или, айде да не я залага тази седмица. Още го пуснем. Айде да я заложи. Той Пат Макафи едва ли ще му я вземе. Трипъл трет да... Не, Fatal Four Way. Нейтан Фрейзър. Джевон Еванс. Не, Джейкъб Фату ще го правим фейс, така че направо Roll Change. Джейкъб Фату става фейс. Нека да направим един женски матч. Чакара Джаксън. И Челси ще вкараме тук. И Father Fall Away. Малко ще ви омръзва от тези четворни заплахи, но имаме една идеичка. Ще таргет, т.е. не би трябвало да помага на Рейнди Ортън. Максиме. Ето така прави към Ракел Родригес. И това е за първото шоу. Нека да видим как ще се представим. Надявам се по-добре от Рао. Победа от Джимми Усо, надявам се. Да. Окей, матч. Мале, това с Пат Макафи трудно. Но ето, че е възможно. Fatal Fall Away. Но очаквам победа от Джован. Не. Чат Гейбъл печели. Медикор, Еванс и Феми. Гуд. Добре. Джакара, Челси и Кора Джейд. Нека да видим. Челси? Честно казвам, очаквах Кора Джейд да го направи. Нека да видим нашия мейн евент. LA Knight печели. Медикор. Приятели, ако някой от зрителите ми беше казал, че опенъри с опена рани с
откриващия ни матч с Джимми Усо и Пат Макафи, ще да е най-високо рейтнатия ни матч. Просто щях да му се засмея, но ето, че е факт. Но като гледам, не са се представили много добре Рао, така че аз съм доволен. 24, 28 за тях. Добре, точно зад петите се смеем. Така че това не ме притеснява. Luzolfin attacked me during the last fight. Добре. Даже тази седмица го правя Ренди. Аз съм напълно съгласен да го направим още тази седмица това нещо. Да, така правим. Айде да направим още едно мачле за Джимми Усо. Пак ще заложи срещу Пат Макафи. По-скоро Кора Джейд ще калаутне Джакара. Ето така. Нека да заложим титлите. Трек Уилямс. LA Knight. И ще пусна на екстремни правила, за да може да не спечелят автоматично Джейкъб Фато и LA Knight. И Ракел Родригес ще заложи. Не, няма да залага титлата. False Count Anywhere. Чат Гейбъл. Така лаутнеш Джимми Усо. Кармела Хейс със селф промо. Нека да видим какво ще направим тази седмица. Надявам се Пат Макафи да загуби. Да. Окей, пак. Добре, ако този матч всъщност ми дава окей, аз съм напълно доволен да го правя. Good. Level 2. Сега матча за титлите. Мидкарт. Да видим. Очаквам победа от Джавони Трик. Да. Запазват. Чат Гейбъл. Добре. Да видим. Райвали. Уау. Допри печели. Популярите нагоре за Кармело. И надявам се без проблеми Ренди Ортън е запазил титлата. Дано да сме се справили по-добре. Добре, на опанъра са ни били. Добре, да видим. Не видях сега колко фенове получихме. Но само 4000 ни делят. Добре, Максиме. Трябва да почива. Thanks for the rematch. Сега, добре. Хубаво да му вдигне малко морала. И Фин Балър калаутва Ренди.
О, не. Няма да правя този матч сега. Нейтан Фрейзър няма много мачове. Не, Кармел не е правил също мачове, така че искам да го вкарам в някакъв матч. Патър Фоловей ще го пусна. Пат Макафи. И може би Джейкъб Фато, защото той, като го гледам, има доста стамина. Що да пуснем Тифани? Лаш Леджанд. Че като я гледам няма мачове. Не, или по-скоро ще пусна един так тим. Така. Прямо Джейда и Лаш Леджанд, деца разсърдени. По морала може да им видите. Торнадо. Не, екстрим. Роуз. Матч. Кора Джейд. TLC. Пускам за мейн евента направо и ще направим един мъжки матч тук. О, тази класика, но не. Всъщност те са в един отбор с Трик Уилямс, така че няма да ги пускам. Това пускам ето така. Някакво промо да направи там. Ренди. Джимми Осо също. Така че да видим как ще се справим. Мисля тази седмица да е последна, която правим това шоу. Тоест да видим. Джейкъб Фату очаквано печели. Disappointing. Добре. Популярите. Да видим. Очаквам Леш Леджанд и Джейда да спечелят тук. Точно и това става. Медикор. Добре, започват връждичка. Оба Феми Джовани, Елай Найт. Да видим. Оба Феми печели. Медикор доста зле тази седмица. Левел 2 връжда. TLC мач да видим. Надявам се Кора Джейд да запази, но трудно. Оу! Кора Джейд запазва. Доста яко, но за съжаление само 2 звезди. Доста тъпичко. И добре, че и те не се справят толкова добре, но те печелят доста повече фенове от нас. Ние само 14 000. И те напредват с колко? С 23 000 фена. I'm not happy losing my strap as former champion. Добре. Окей, аз съм съгласен. Look Nick, this season has really booing me anymore. You're fat. Не. Добре, Меми, за другата седмица даже айде ще го направим. Значи добре, значи вече е фейс. Какъв матч чак да правя? Добре. Право правим так тим матч. TLC. Так тим матч. Готово. Кора Джейд заслужава да направи едно промо, да се изфука с титлата, защото заслужено е запази. Нека да направим един так матч. Прямо ще пуснем Пат Макафи тука. И Найт обича да се партнира с такива не толкова добри, но айде, Кармел ще пуснем.
Екстремни правила за титлите направо. Добре, аз мисля, че Джейкъб Фату заслужава шут, такъв шот тайтъл за титлата, но няма да е в този момент. По-скоро го пускам срещу Submission. Плюс 5 популярите. Рали Амбулейски пускам. Направо мейн евент. Аз за това си пазех парите да може да имаме по-яки мачове тук. Underground. И прямо пускаме Ракел за титлата. Каскет сега няма да пускам. Рейнди с титлата. Джим Усо го оставям да почине малко. Фин Балър да плямпа там. И LA Knight едно промо да направи, защото той е добър на микрофона. Това вече ще е последната седмица. Да видим. И веднага си връщат титлите. Това ще е като такъв картоф. Как беше горещ картоф? Минус едно популярите. Добре, това не е добре. Какво казах тук що, но Extreme Rules. Видим. Уоу! Пат Макафи с титла в ръцете си преди GTA 6. Интересничко. Чад Гейбъл и Нейтан Фрейзър. Чакваше се. Good матч. Очаквах Чад Гейбъл да го вземе. Да видим тук. Бакстейдж, браво. Уоу! Тифани шампионка. 3 звезди. Очаквах повече, между другото. Да видим нашия мейн евент Амбулейс. Оба Феми го взима. Good матч. Добре. Би трябвало да сме справили по-добре от тях. В смисъл, вижте, те имат само един торнадо таки тейбълс. Очаквам да сме... Моля. Това е Unreal. Мисля, че вече ни водят с 100 000 фена. Не. 40 000. Добре, де. Забравих ти мача, бе, маняче. Добре. Това ще е от видеото. Точно за другия епизод ще има King of the Ring and Queen of the Ring. Така че, надявам се това видео да ви е харесало. Аз съм доволен какво направихме в този епизод. Направихме си целия ростър. Виждате го ето тук отново. Пат Макафи с титла преди GTA 6. Да се пише във вестниците навсякъде. Просто това е уникално. И за който не знае кой е Пат Макафи, това е един коментатор, който в последно време не го виждам да коментира, но по принцип е коментатор. Но от време на време се кечи. Наскоро имаше матч с Гюнтер, но това няма значение. Благодаря, че гледахте това видео, оценявам го. Надявам се да направим толкова гледания, колкото даже повече от миналото видео. Надявам се 100 примерно и повече лайкове, прямо 10, но оставете един палец нагоре на това видео. Абонирайте се за канала за още такива клипове. Абонирайте се за канала за още такива клипове. Аз бях Гошката 12. Чао и до другия път.